Уважаеми учители, скъпи абитуриенти, ученици и гости, в навечерието сме на най-българския празник, 24 май, ден на славянската писменост и култура. Делото на светите братя Киро и Методий положи основите на една нова култура, чиято истинска родина става България. Култура, която стъпва здраво на забарените традиции, дарява ги с нов живот, за да ги съхрани през вековете за бъдещите поколения. Ето лъчезарни и щастливи тук при нас с аплодисменти да посрещнем 12-ти А клас. Специалност – компютърна техника и технологии. С класа ръководител госпожа Мария Горанова. Изобретателни, находчиви и осторожни. Дори и като вършат удари, всевъзможни. Класът хибриден днес се състои от известните на всички ни глави. Специалисти по машини с ЦПУ и водачи с актове от РПУ. 12-ти Б клас, специалност машини и системи с ЦПУ и автотранспортна техника с класен ръководител Кирил Капечева. Стефанова Александра Сашова от 12-ти А клас предават училищното знаме на новата знаменна група Павел Стефанов, Наталия Диновска, Наталия Георгиева, а на националното знаме Цветослав Лазаров, Памела Петрова, Невена Борисова. Новите знаменосци. Равнис, мирно, ходом, марш! Предавам знамето чисто и неопетнено. Приемам знамето чисто и неопетнено и обещавам да го пазя като зеницата на окото си. Скъпи родители, уважаеми колеги, уважаеми ученици, уважаеми абитуриенти от випуск 2016 година на професионална гимназия по механо-електротехника 9 май Червен бряг. Преди няколко години мой приятел ми подари една книга. Изключителна книга, казва се Скритият дар. Вчера я взех в ръце и веднага реших. Точно днес и точно сега да ви подаря малка част от нея. Ще чуете една притча Пясък и камък, а в нея се разказва така. Двама приятели вървели през пустинята. По някое време те се скарали и единият ударил другия по лицето. Пресницата била болезнена, но човекът не казал ни дума. Вместо това написал в пясъка: днес моят най-добър приятел ми удари плесница. Двамата продължили да вървят и стигнали до оазис, където решили да се окъпят. Онзи, който получил плесницата, започнал да се дави, но приятелят му успял да го извади. Когато се свестил, той издълбал върху един камък: днес моят най-добър приятел ми спаси живота. Тогава другия го попитал: когато те ударих, ти писа върху пясък, а сега върху камък. Защо? А другият отговорил: наранилите някой, най-добре е да го запишем върху пясък, за да могат ветровете на прошката да го заличат. Но ако някой ми направи добро, трябва да го увековечим върху камък, за да устои
на поривите на всеки вятър. Скъпи млади хора, бъдете здрави, следвайте мечтите си, но отсявайте ценните неща в живота. Дарявайте и получавайте добро и помнете, уроците не свършват с последния училищен звънец. На добър час! А сега, приятели, позволете ми да се обърна и да поканя тук при мен две дами, които днес, също като своите абитуриенти, имат празник и те заслужават нашето голямо уважение и респект. Това са класните ръководители, госпожа Мария Горанова, класен ръководител на 12-ти А клас, и госпожа Кирилка Печева, класен ръководител на 12-ти Б клас. Госпожо Горанова, госпожо Печева, позволете ми от името на ръководството на училището и от името на всички колеги да ви връчим по една статуетка на древногръцката богиня Никия, богиня на победата, защото вие, както своите възпитаници, сте победители, тъй като, дами и господа, всички ученици от завършващия випуск се допускат до явяване на държавни зрелостни изпити и държавни изпити за степен на професионална квалификация. Пожелавам ви здраве и благодарност за добре свършената работа. Изпитват ли ви? Няма проблеми. С тетрадки и пищови сте въоръжени. Едни съзнания помагат, други от обща култура я докарват. Между вас цари голямо уважение, че и късметлии сте. Няма никакво съмнение. Макар че скоро трябва да се разделите, един към друг не ще се промените. Ученически години няма вече. Те отлитат надалече. На добър час, приятели и любими, нека и в живота да сте непобедими. Класно, Мария Горанова, как видим, перфект. Пляскайте ме 5 години търпение! Браво! Инженер Наталия Василинова, драматург, учител, високо напрежение. Инженер Валерий Лунгов. Грамота приема всички равно и прави смятането забавно се дава на Галя Георгиева. Пътешествията обича и с пещерите тича. Тази година Булка, до година Люлка, на Людмила Михайлова. Карта в ръка ще покоря света на Светла Лакова. Информатика и информация се дава на госпожа Ани Минкова. Патриот е той и голям и засмянец.
на Мирослав Михайлов. Най-големите патриоти. Маратонките обуи и свирката на дум. Нелян Здравко. Любовта процъфтява и за час закъснява. Руми, къде? Всичко е любов на Александрина. И кой ще е последно изчезнали? Алекс Василев. Уроците си не учи, но в бизнеса иска да сполучи. На Николай Ханджийски. Без кост, всичко кост, на Тихомир Христов. Сън мемори, успах се. Дейвид. От час побегни за кулинарен замени. Ива Дашева. Училището остави и на модния подъм се прослави. Хайде да бъди! БМВ-то запали в небесата полети на Иван Даков. С английския си на ти и в любовта ти винаги върви на Елян Алински. С деца на море и то е доколене Йордан Маринов и Християн Петров. Голям състезател си ти, но от шамарите се пази на Костадин Костов. Проти Зеленчук, Йорданка Маринова. Това е за мене. Това не достига, но купоната не достига. Край. Мили мои момичета и момчета, дойде мигът, в който ние ще се разделим, въпреки че ще се срещаме отново. И затова аз съм посветила на моите 12-класници от випуск 2016 година стихотворението «Прощално откровение». Търкалиха се шеметно годините. Растяхте с дни пред моите очи. А днес, когато вече се отивате, в душата нещо стене и горчи. За първи път смутени и притихнали, стоите днес пред мен, пред всички нас. Отутре вече няма да го има. Моят щур, най-щур, 12-ти клас. Сега, когато тръгвате от тук, в тази топла пролетна привечер, надежда се вземете с полука и спомени от слънцето по-вечни. Усмивките до края запазете. Красиви, искрени и неподправени. Каквато искате ми запомнете, че заедно били сме, не забравяйте. На добър път, приятели! И нека към вас добър и щедър е светът. След време среща си човек с човека, ако са тръгнали по верен път. Мили момчета и момичета, дано пътят ви да бъде верен. Явно на мен се падна да прочета и отговора на моите мили момчета и момичета. Скъпа учителко, благодарим ви за това, че 5 години търпяхте нашето безобразие и ни научихте на толкова много неща.
С този букет искаме да ви изпратим, да изпратим нашето послание за благодарност. 12-ти А клас оценява упоритата ви работа. Ние разбираме, че не винаги сме се държали както очаквахте. Приемете нашето извинение за проблемите, които сме ви създали през тези години. Ние оценяваме всичко, което ни дадохте като човек и учител. Не тъгувайте, че годините изминаха. Останете наша приятелка. Благодарим ви, госпожо. Повярвайте ми, след тези думи просто само трябва да замълча. Благодаря ви. Аз искам да се обърна към 12-ти Б клас само с един жест и да им предам едно свидетелство от Българския Червен кръст за човешката постъпка, която решиха да направят към децата сираци. И само още нещо искам да кажа, да споделя с вас радостта си от това, че през последната седмица те успяха да покажат, че са научили всичко, на което се опитахме да ги научим през последните 4 години. Благодаря! Първият път, когато се срещнахме с класа си, беше на 17 септември 2012 година. Първи учебен ден от гимназията. Никой не знаеше в каква среда ще попадне, дали ще намери приятели, дали ще успее да се впише в новата обстановка. През първата година нямахме шанса да се опознаем помежду си. По-късно през годините, чрез многобройните спорови смехове, посмяхме да завържем трайни приятелства. Гимназията беше мястото, където ние изградихме своите характери. Създавахме приятелство за цял живот. Сблъскахме се с различни проблеми, но винаги намирахме решения за тях. Отначало не бяхме мечтани от всяка клас на клас, тъй като бяхме свикнали да се забавляваме в часовете по своя си начин и не обръщахме много внимание на учебния процес. С годините това започна да се променя. Виновникът за тази добра промяна беше нашата класна госпожа Печева. Един невероятен преподавател и още по-невероятен човек. Когато трябваше ни се караше и упрекваше, но всичко това беше за наше добро и сега го осъзнаваме. Тя ни изплати, направи ни истински клас. Часовете в нашия клас минаваха неусетно, защото дори и при най-строгите учители някой се осмеляваше да пусне шега и целият клас, дори учителят, започнахме да се смеем. И сега, след 4 неусетни години, през които се веселяхме заедно, лудувахме заедно, учахме заедно, споделяхме проблемите си заедно, ето че идва времето да се разделим. Ето, че сме на прага на истинския живот като едни по-зрели и самостоятелни млади хора, а не като децата, които бяхме преди 4 години. Завършването винаги ни се е струвало толкова далечно, а ето, че остават броени дни. Последният звънец ще избие скоро и след него вече няма да сме 12-ти Б класът, който може би не е най-добър или с най-добра дисциплина или най-добър успех, не е най-задружният или най-добрия клас, но си е и винаги ще бъде нашия клас. Известни личности, родени на петък 13-ти са Самуел Бекет, Маргарет Тачър, Фидел Каско. Но нещото, което най-много се заслужава да коментираме е, че днес е петък 13-ти, последният учебен ден на випуск 2016-та. Вярвайте, че точно това е вашия късмет. Традицията повелява на десетокласниците да си вземат Бога от училищното знаме. На добър път!